Понеже много от вас постоянно ми пишат за моята рецепта за веган луканка, реших да ви я покажа и в видео, за да ви стане още по-ясно как точно се приготвя тя. Това е една наистина много лесна рецепта, която се нуждаем от малко повече време за изсушаването на луканката, не толкова за приготвянето. Самото приготвяне ще ни отнема около 15 на минутки. Това, което най-дълго време ни отнема между ден и два, е самото сушене на луканката, особено ако нямате специален уред за сушене, както и аз нямам и ползвам за това моята фурна. Но нека сега да ви покажа как да направим рецептата за веган луканка. Това, от което се нуждаем, са следните неща. Една глава червено цвекло, около 100-150 грама белен слънчоглед, около 100 грама сушени домати и съответно подправки. Подправките винаги съм казвал, че са най-важната част за едно ястие и каквото и да приготвим, ако не използваме достатъчно качествени подправки или не ги подберем по най-добрия начин, съответно то няма да се получи. Мога да кажа, че и най-несръчният човек, ако може да борави добре с подправки, би се представил чудесно в кухнята. Подправките, които ползвам аз за луканката, са следните: морска сол, чубрица, куркума. Да, може би ще кажете, че в луканката не се слага куркума, да, така е, но аз използвам куркумата, тъй като това е естествен консервант и по този начин удължавам срока на луканката. Това, което съм пробвал, като съм държал в хладилник, че до 3 месеца няма никакъв проблем, просто това беше времето, което успях да издържа да гледам в хладилника и след това изядох. Другото, което използваме, кимион. Друго нещо много важно, това е пушения червен пипер. Според мен той е задължителен, защото придава много по-различен вкус и мирис на крайния продукт. За мен това е нещо, което не бих пропуснал. И последното нещо, което използваме, е готов микс. Казва се Расел Ханут. Той съдържа доста неща в него, като кориандър, чили, бахар, индийско орехче, карамфил, джинджифил, черен пипер, червен пипер, кимион, куркума. И аз доста често я използвам, защото просто ми допада страшно много. Слагаме в хумус, става уникален. Пробвайте. Така, това, което трябва да направим първо, е да обелим цвеклото. На финала съм с цвеклото. Ето, то е готово обелено. Какво следва от тук нататък? Взимаме цвеклото, нарязваме го на по-малки парченца и го смиваме заедно с сушените домати и белените слънчогледови семки. По принцип, домати трябва да се накиснат предварително, но аз правя един малко по-друг трик, който сега ще ви го покажа. Нарязваме цвеклото. Така трябва да го нарежем, че да ни пасне на месомалачката. Цвеклото е смляно. Сега това, което правя като трик, е, че взимам домачетата и ги нарязвам много наситничко. Така, ето ги домачетата. Трика, който правя, е следния. Взимам цвеклото и изтискам неговия сок. И сега в този сок накисвам домачетата вместо във вода. По този начин вкуса на цвеклото ще се запази и няма да слагаме вода. Проблема с водата е, че където има вода, има и бактерии. Съответно, започват някакви процеси, които могат да разведат храната. Затова се стараем да не добавяме никъде вода. След като домачите са накиснали поне половин-един час, ги изцеждам от сока на цвеклото и ги смивам отново заедно с слънчогледовите семки и цвеклото през машинката. Ето това трябва да се получи. Това е нашата смес. Вече не е толкова водна и благодарение на слънчогледовите семки ще слепне много лесно и няма да се разпадне. А пък доматчетата ще придадат леко киселинен вкус, което в комбинация с сладкото цвекло и подправките, които ще сложим малко по-късно, ще се получи много приятен вкус, който между другото се харесва страшно много на децата и това е един от начините, по който може да им пробутате, така да се каже, да хапват червено цвекло. Това е нашата кайма. Остава само да добавим подправките и да я оформим в желаната форма. Може да направим и подкова. Нещо, което не съм правил, но що пък не.
Вече сме на финалната права. Остана само да добавим подправките. Аз не си ги миксирал тук предварително, пак ще ги повторя. Това е сол, куркума, която използвам освен за вкус и за консервант. Също така добавям кимион и рас ел ханут, което е микс от подправки и задължително пушен червен пипер. Разбъркваме първо с виличка, но така не ще я оформим луканката с ръце, така че ще си я умеся как си трябва, с ръчичка. Постарайте се да изцедите максимално много сок от цвеклото, за да изсъхне по-бързо. Суша една вечер около 10 на 12 часа във фурната, след което я оставям за един ден върху кухненския шкаф. След като сме умесили сместа, тя е готова за сушене. Използвам хартия за печене. Взимам една част от сместа и си оформим в желания вид. Сега, тук е много важно да я оформяте много леко и внимателно, защото ако го правите така набързо, се получават едни цъпнатини, при рязане става на парченца. Затова трябва хубаво да се умесят, да стане една консистенция така плътничка. След което лекичко си правите нещо като в така форма като наденичка. След това лекичко си я притупвате. Имайте в предвид, че обема ще спадне с около 10 до 20% според това колко ви е влажна била. И сме готови с нашата луканка. Ако имате дехидратор, тогава става много лесно. Предполагам, че за около 10 на часа ще бъде в перфектна форма, но аз нямам такъв, затова използвам фурната. Пускам я на 50 градуса, това ми е минималната степен и отварям вратата съвсем леко отгоре, колкото да може да седи. След като я изсуша от едната страна няколко часа и я обръщам от другата, защото от долната страна винаги ще бъде влажничка. И след като изсъхна от тази страна, я взимам и я слагам директно върху скаричката във фурната и по този начин ги суша за още 1-2 дена във фурната. И след това луканката е готова. След като сме сложили във фурната и извадим луканката, се получава нещо ето този сорт. Тя вече е суха. Сушена е около 12 часа във фурна и след това съм я оставил за още един ден. Може да видите, достатъчно твърда, нито се огъва, нито нищо. Това ще ме нахейтят много.